Здравейте отново! Днес ще разгледаме една много яка порода овчарско куче. Буковинска овчарка. Вижте! В Румъния има област, която се нарича Буковина. Както подсказва името, тази област е заета основно от букови гори. Планината Карпати пък дава пасища за овчарите. И така сред породите кучета се появява буковинското овчарско куче. Как изглежда това пастирско куче и какви са неговите основни задачи е въпрос, на който не всеки може да даде отговор. Поради причината, че у нас тази порода не е така популярна, както в Румъния. Представянето на кучето обаче ще даде още една възможност на любителите на четириноги домашни любимци да направят избор. В Румъния буковинската овчарка се нарича още дуал, което в превод означава овчарско куче. Стандартът на тази порода е одобрен много късно. Чак през 1982 година в Румъния и през 2009 година в международен план. Наблюдавайки кучето от тази порода, специалистът веднага забелязва мощната му фигура. В природата такава физика не е случайна. Явно в древни времена това грамадно животно е служило за охрана на пасищата в Карпатските планини. Няма точна информация как се е появило това куче в Карпатите. Но има предположения, че още тракийските племена, населяващи тази област, са ги ползвали за помощници в пашата. Друга версия предполага, че кучетата са доведени от номадските племена. Или че римляните са ги довели след превземането на днешната румънска територия. Изследванията показват, че в тази порода са се смесили гените на андолските кангал и унгарските овчарски кучета. Също така на турския акбаш и други. Първото описание на тази интересна порода е от 18 век. Местните жители наричат това куче първоначално дуалу, което се превежда като пухкаво куче, но после, заради езикови трансформации, става дуалау, т.е. овчарско куче. Всъщност и двете названия са подходящи за породата. Буковинската овчарка е доста голямо куче, седро и плътно тяло, което му помага да изпълнява добре основната си функция – защитник и охрана на стадата. Кучето е високо от 65 см до 75 см и тежи от 65 до 80 кг. Тялото на буковинската овчарка е масивно, силно, със здрава структура. Гърдите му са широки с добре развит гръден кош. Гърбът е масивен, гръбначният стълб е леко издигнат, а вратът е дебел и силен. Черепът му е умерено широк, с лек маркиран преход от челото към муцуната. Муцуната на кучето е конусовидна, стеснена към носа, леко заострена, с плътни устни, здраво прилепнали около зъбите. Челюстите му са силни, с здрави бели зъби. Захапката е тип ножица, понякога права. Очите му са малки и с формата на бадем, с кафяв или тъмнокафяв ирис. Ушите са триъгълни, с заоблен връх. Поставени са високо на главата и висят надолу. Опашката му е дълга, стига до скакателните стави и е с форма на полумесец. Виси надолу, но в напрегнато положение се вдига високо нагоре. Главата и предните лапи на кучето са покрити с мека козина, която е по-къса от тази на тялото. Повратта е по-дълга и образува нещо като грива. Козината на буковинското овчарско куче е с бял цвят, с отделни кафяви или черни петна по главата и тялото. Както повечето кучета пазачи, буковинската овчарка е спокойно и уравновесено животно. Отличава се със своята смелост. В битки с диви животни влиза без страх и показва силата си, когато трябва да защити стопанина или стадото, което му е поверено. Към непознати кучето е недоверчиво. Понякога може да прояви агресия, ако не е добре обучено. Това куче е много предано и обича своя стопанин. Приема и други домашни любимци, ако е отгледано от малко заедно с тях. Обича и децата в къщата и е чудесен приятел, с когото те се чувстват в безопасност. Това куче е много интелигентно и има и силна психика. Когато усети заплаха, лае много силно.
Буковинската овчарка се поддава на обучение и възприема бързо поради високия си интелект. Нужно е обаче да се започне с социализацията още с взимането на малкото котре вкъщи. За да се превърне кучето в уверен и силен защитник, не бива да се ограничава само в периметъра на къщата. Този фактор влияе върху формирането на психиката му. И ако не бъде подходено правилно, кучето израства страхливо, затворено, недоверчиво и дори агресивно. За да се чувства домашния любимец комфортно, нужно е да му се осигури адекватна грижа. Това куче има дълга козина, която се зацапва лесно. Затова трябва да се къпе поне веднъж месечно. Ако се гледа в апартамент. Макар че този вариант не се препоръчва поради размера на животното и нуждата му от повече пространство. Ако живее навън, се къпе в края на пролета и лятото, когато е горещо. През зимата не бива да се подлага на тази процедура, за да се запази защитния слой, който се натрупва на подкосъма и го пази от студа. Гъстата козина на това животно изисква специална грижа, особено по време на линеенето, което става два пъти в годината. Трябва редовно да се сресва, за да падат всички мъртви косми и да не се заплитат в козината, образувайки топки. Добре е зъбите на кучето да бъдат мити поне два пъти в седмицата или да се използват лакомства, които пречат да се образува зъбен камък. Очите и ушите също трябва да се чистят редовно, за да се избягват възпаления. Редовните разходки са задължителни два пъти на ден, по възможност сред природата. Защото кучето от тази порода е предназначено да живее в планината или сред буковите гори и обича простора. Затвореният живот води до лошо психическо състояние при буковинската овчарка. Докато е малко, котрето трябва да се храни 3-4 пъти на ден. Въвеждането на месо в диетата му трябва да става постепенно. Пилешкото месо е нужно да бъде варено. То се въвежда след възраст от 2 месеца. А вътрешности могат да се дават след навършване на 4 месеца. От тази възраст нататък може да се дава и риба. Но не повече от 2-3 пъти седмично. Млечните продукти е добре да представляват 30% от храната на малкото котре. А в диетата е хубаво да има зърнени храни, варени зеленчуци. Нуждата от протеини за възрастното куче е подходящо да се осигури от месото, което да бъде 40% от общата хранителна диета, в която трябва да присъстват същите продукти, които се дават и на подрастващото кученце. Тръбните кокали обаче не са подходящи нито за малкото, нито за възрастното животно. Ако кучето се храни с домашно приготвена храна, не бива да се забравя нуждата от витамини и минерали, с които да се обогати храната му. Заетите стопани могат да изберат фабрично приготвена храна, но от премиум клас. Тя съдържа всичко необходимо за правилното развитие на кучето и е предназначена за всяка възраст отделно. Тази мощна порода е доста здрава като цяло. Овчарките от буковина рядко боледуват и най-често проблемите са свързани с тазобедрена дисплазия и дисплазия на лакътната става, както и с заболявания на очите и ушите. Но профилактиката и правилната грижа могат да решат тези характерни здравословни проблеми. Продължителността на живота на това куче е много добра, достига средно до 10-15 години. Това е едно едро, смело, здраво и силно куче, което би дало живота си, за да защити своя стопанин и стадото, което охранява. Надявам се, че видеото ви е допаднало и ви е било полезно. Ако е така, харесайте го и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много-много клипове. Бъдете здрави!